Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло и вие сте с Айде БГ! Айде БГ! Айде БГ! Айде БГ! Здравейте, аз съм Ивайло. Аз съм Християна. Това е Бухлю, ние сме Айде БГ! Айде БГ! Айде БГ! Айде БГ! Айде БГ! Здравейте хора, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Това са Бухлю и Бухла. А ние сме Айде БГ! Айде БГ! Айде БГ! Айде БГ! Една история, един YouTube канал и една лютеница и много мърчове, 2 деца, 2 души и, разбира се, и един плюшен бухъл, подарен от приятелката си. Добре дошли в IDBG Edit и ще разкажа историята на IDBG. Как се превърнаха от участници от песента на Мартин Константинов без да те взема от края на 2016 до най-популярен дует в интернет с 908 000 абоната. Нека да започнем. Криси и Иво се запознават в надпис на 24 октомври 2014 година. Тя имала някакви трудности в надвис, след като я скъсаха. И тя беше отпаднала на последен кръг и спадна в ужас. И обаче, 3 години по-късно създават канала IDBG, което стана успешен. Първото видео 100 причини да се гордееш, че си българин. Има няколко показвания, много коментари и много реакции. И първото успешно клипче беше "Ядеш или обличаш", изцяло над 1,3 милиона гледания. Класации, предизвикателства, всичко в продължение на 8 години. Канала и много добре се израства, много добре излизат клипчетата. Качеството е много добро. Изцяло. В началото те са нямали пари и са живели в стари жилищен блок в София. А сега вече живеят в скандален жилищен блок, което имат вече скандална къща с много хубави мебели, много хубави работи и всичко. Макар че живеят в стари жилищен блок, обаче имат много готин апартамент. Поздравления за тях! Силно, че сме ние, никой нищо, че не крие. Но нямам време вече, падах, плаках, виках, става. До края на 2016 година те участваха в песента на Мартин Константинов "Без да те взема". Обаче, песента стана много популярна и имаха много коментари като "Айде БГ са тука", "Айде БГ съм там", и "Дъръбъре", "Айде БГ са там", тука", ай и така нататък.